Айде да го мислиш толкова, няма какво се притесняваш толкова, няма какво си го слагаш на главата. Каквото и да се случва днес, след седмица няма да има значение. Всъщност нищо няма значение. Днес се случва нещо, което след седмица се оказва като просто поредния урок. Ти си минал през това, някакво се притесняваш, някакво толкова да го мислиш. Просто намери начина да преминеш през дадено нещо. И винаги е така в живота. Това е нещо, което аз съм разбрал на ранна възраст и нещо, което много от вас, примерно, няма да разберат дори след 40 години. Това е много голяма спънка. Нещо, което се е случило днес, примерно да кажем, че си заседнал с колата някъде, на майната си, няма как да се оправиш за момента или поне така изглежда. След седмица това ще е някаква поредната забавна история, която ще разкажеш на приятели. Няма да е нищо особено, ще е поредния урок, примерно. Или нещо от този сорт. Замисли се, нищо няма такова значение, каквото ние също му прилагаме. Но много хора се притесняват за толкова маловажни работи. Аз това го разбрах наскоро и вече живота върви много по-лесно. Защо се притесняваш за неща, които утре няма да ги има? Те ще са просто история, те ще са просто минало.